Сега отиваме във Велико Търново, откъдето всъщност тръгна идеята за това 24 май да бъде национален празник, а не 3 март. Тази и още теми, свързани с днешния празничен ден, разискваме сега на живо, преди да започне празничното шествие. Мартин Георгиев, включваме. Марти, здравей и честит празник! Добър ден и честит празник, денят на българската азбука, просвета, култура, славянската книжовност, на живо от историческата и духовната столица на България, Велико Търново, намираме се до паметника Майка България. До тази година, 77-78, която ще бъде отправна точка на разговора ни с професор Петко Петков. Преди разговора ни аз си спомних, че може би преди 5-6 години на това място, на една манифестация, ви питах за 24 май. Вие тогава малко апокривно казахте, това е редно да бъде български национален празник, а не 3 март. От дистанцията на времето тази тема се разви последните години, но като че ли поутихна. Какво се случва, професор Петков, и честит празник първо? Честит празник, това е най-важното. Той е празник, който всеки ден празнуваме, не винаги така тържествено, както в деня му. Темата не е актуална, защото не искат да говорим по нея политиците. От всички цветове, партии, управляващи най-вече след 10 ноемврийската мъгла. Тогава се създаде едно статукво, скоро след 10 ноември, което като смокинов лист покри темата за празници с прибързаното определение, без никакво обсъждане, на 3 март за национален празник, какъвто българската държава никога не е имала до 1990 година, от създаването си, цели 111 години. Това го сакрализира, превърна го в нещо като изключителна дата, без да е обсъдено, без да е общо прието. Оттам идва проблема. 24 май е константа, той е постоянно велик ден. Той е изпълнен със съдържание, което дори не всички да разбират, усещат. Той е и емоция, и чувственост. Най-стария общобългарски празник, празнуван не само у нас, но извън. Празнуван и от тези, които цивилизационния български принос е облагородил и чието учени отдавна признават това, независимо от политическите им лидери, които се крият зад разни мъгляви определения. Оттам идва проблема, но мисля, че това не е темата на деня. Нашите политици не искат дискусия за празниците, защото ги е страх, че трябва ще бъдат още веднъж изобличени в известна политическа зависимост, да кажа така скромно. Иначе 24 май си е денят, освен на азбуката, писмеността и културата, наистина на българския цивилизационен принос. Това, което Кирил и Методий са начинали и направили, е пренесено от техните ученици тук. Те са посрещнати от един гостоприемен владетел и управници на тогавашна България, който ги настанява в най-добрите места. Те създават един цивилизационен продукт. Той може да се изнася и е изнесен. Този акт е важният. Той ни прави горди наследници на тези предшественици. Заслугата е тяхна, но онези българи от 9 и 10 век. Хващам се за думата ви константа. Това ли изкарва хората на улицата? Без оговорки, без много хайде на манифестация, по-бързо събираме се на този ден. Някак си от само себе си се случва това. Първо е традицията, свързана с училището. То е една особена милост българска, която събира и баби, и млади, и стари. Наистина е много стара традиция. Свързана е с само положителни емоции. Тук няма политика, няма никакво разделение. Днеска няма да видите. И от това идва според мен събирането. Пролетта може би също не случайно избран този ден. Това е всъщност новия стил на 11 май, след въвеждане на Григорианския календар 16-та година. Има опити да се изкриви. И в момента също, като се добави това славянска, с което така сме свикнали. Поне съм правил специално изследване, добавката към определението на официалния празник 24 май, който никога не е падал от календара, е от 1953 година. Сещате се кои власти и под чие влияние. Тогава даже деня е кръстен в Кодекса на труда, ден на Кирил и Методий, без и кратко накрая, ден на славянската писменост, точка. И е само за учебните заведения, културните. Това трае 3 години. Априлския пленум, така с свежия полах, помита това и 57-ма се поправя, но славянското остава. Така че от 53-та до днес е това определение. До тогава винаги е бил ден на светите брати Кирил и Методий, на българската просвета и култура и толкова. Другото е влияние. А сега вече на българската азбука, просвета, култура, славянска книжост малко сложно аз става. Аз разбирам каква е идеята на колегите, които предложиха тази промяна и слава Богу на този консенсус в парламента, който се получи. Трудно. Аз казах ви, политиците не могат да избягат от тази зависимост, която върви след славянското, а то е известно откъде идва. 9 и 10 век няма такова определение.
Как ще се развие и ще оцелее визионерски погледнато? Как го виждате след 10 години този празник? Отново ли ще бъде константа? Оптимист ли сте? Тъй като трусовете, които се случват разделение в обществото ни, са големи. И как смятате, че ще се така надгради? Трусовете не знам колко са големи, ако не са виртуалните и в социалните мрежи. Мисля, че малко ги преувеличават тези, които са заинтересовани да сме разделени. Даже много ги преувеличават и постоянно работят за това да сме разделени. Аз съм оптимист, разбира се, защото историята показва, че това е един от най-почитаните дни у нас и неговото дело. Затова бях предложил преди време, ако има толкова смел политик и дързък, който просто да направи всички празници еднакво важни, официални, както е било 89-та година, той живота ще покаже кой е най-почитан. Така приключваме. Благодаря ви, професор Петко Петков. Честит празник още веднъж от паметника Майка България за 24 май в миналото, настоящето и бъдещето. Благодаря ти за това включване. Сърдечни поздрави на професор Петков от целия ни екип и на празнично Търново, разбира се. Велико Търново също ще отбележи днес 24 май. А в Дени на светите брати Кирил Методи.